Може ли да се постави под въпрос атлантическата политика на България и то в контекста на сложната международна обстановка? Докато в президентството тече консултативен съвет, свързан с въпроси по националната сигурност, пред президентството се събраха стотици в подкрепа на евроатлантическата ориентация. Демонстрантите изразиха категоричната си подкрепа към министъра на отбраната Николай Ненчев, след като оставката му поиска лидерът на АБВ Георги Първанов. Защо браво, господин министър Ненчев? Защото заслужава да му бъде казано браво, министър Ненчев, защото той е един от малкото министри, който се опитва да направи реформа в своето ведомство, Министерството на отбраната. И за това браво. И се намират хора да му пречат. Тук съм за да протестирам против наглото поведение на бившия президент Георги Първанов, който посочи за освобождаване от правителството един достоен български министър в лицето на господин Ненчев. От реформаторския блок направиха важно уточнение. Консултативният съвет търси политическо съгласие, не взима политически решения. Това е важна разлика. Веднага след приключване на заседанието на консултативния съвет, Николай Ненчев отиде при демонстрантите. Която по един категоричен и безспорен начин потвърждава членството на България в НАТО и Европейския съюз. Изключително голяма подкрепа. Министърът добави, че не вижда никакво основание за оставка, тъй като получава подкрепа, която е много повече от коалиционната.